тот... За Бастати мотера, за мого Бастати, какая история много интересная. В Америке, тренал за Америка и на Санта-Крус корабль. И вика, какой ты его пьянок? Амикит. Где-то и такое. Да. То время, ты норим, я сейчас лидер, если пьет кафе в отре, и то вот ушел ты на стерео тробить. А ли бинокел, говорит, это наш. Да, стерео. Я тут шел, река, пак притягивает, ушел, река, как и то, кит да има на срата глава. Разбираешь, видишь, сколько вот такое. И тебя вика, ами, подводница, кай, като пусна, и но кай да лети в океан, лети, лети, като веду него я зреви. Торпедо е. Торпедо, да. Много проста работа. Да. Той не е виждал такова нещо. Той е на 20 няколко години тръгнал за Америка. Не го обяснява по така, като по народному. И какво мислиш? Момче, ти тук ще седиш при нас. 6 години изкарал с тях. И като ти да... Трябва началник. Като света някъде, един вика, я кажи на твоите началници да накарат за Испания Сабин, нали, испанската война там. Mm-hmm. А кой команда тук? Аз команда. А налягайте задници, че и вас си затрибите, наши си затрибите. Виж, те, той прочувствал, те подводници си съдели, който карат за Испания, такова и ги гръмнат. Ага. Те, още ще одим на тази. Ти на къде си? Аз тук трябва да се отбивам, ади се... Аз ще еда до пазара. Аз ще дуа паса върна. Але... А под... Иди в други случаи. Той ми разстрява много, не знам. В Крапица, чува ли си го тук? Крапец. Крапец. А, малиново, какри на какри стоянци. Да, да, чува съм. И какво мислиш? И моят бил с козите на среща и на среща оттатък такова. Оттатък фанали убили съдиите. И един вика, бе, чакай, кабина, па почна и бияте. Хайде, карай ги с кабролетът за ловец. Добре, ама, хайде, минали там през ръката и той вика, бащата я вика, ама взехте много пари, дайте най-весилия кон да си карате багажът, а пък дайте едни пари да си купя един бял кон. Мочи, бе, няма кажа никога. Отошел в село, е, за 1-2 часа стражарите душа заградили село. И какво мислиш? И подваря бе. Дали му пари, да им да купи сужици цигари. Отошел с кръчмата в селото, пълно с стражари. Отел в Дамяно, рекал на кръчмарът. Ама работят ни там майстори по къщата, ама не ресва сужукът и цигарите цел. Напълнили му турбата и цигари и сужук тони и го почакали на горния край. Ето ти, бе, ей ви цигарите, ей ви това сужука. Ето ти пари за един бял кон и му дали един пищо допълнително. И той като тръгнал за Америка пред такова вече, кой като него, има пари. И продава белия кон и... Да, верено там. Белия кон и пищолът. И с сивия кан отшел до Левски. То нямало влак тук, прям Ловеч такова стои. София през Левски и отдолу Пловдив, Бургас. Че три дена пътуване, една седмица. И като шел в Левски с сивия кон, иди циганин, а бе, като ти продам толкова, давай го, продавам го и заминал за Америка. Добре, ама циганът като взел конят, шел на това, на параходът, натварил конят и айде в Америка. Мале, и като го видял в Америка, конят си видял познал... Видял си коня? Конят шел пред тази. Айде. Иде там да си приказваме тук. Айде да варим. Айде. Имате работа ли? Да. Ай! Ще ми да обясняваш после, аз се снимам с него. Той е моят началник. Добре, живо здраво!